Трябва ли медицинските специалисти у нас да получават по-високи заплати предвид изтичането на специалисти в чужбина? И още, какви мерки трябва да се вземат, за да се обезопаси преминаването на русенци през ЖП линията в града? Следват отговорите. Смятате ли, че заплатите на лекарите трябва да бъдат по-високи предвид изтичането на специалисти в чужбина? Може би сигурно. Както в Европа, така и в България трябва да бъде заплатите в сравнение с докторите. Не знам кой какво получава докторите, но явно сигурно трябва да се повиши малко. Трябва. Да може нашите доктори, нашите специалисти да се задържат в България. Е, това искам да става. Значи човек да идва не с страх, ами с доверие, че нашите лекари са тук. Ще ни помогнат. За България става въпрос, не за другите страни. Да, смятам, че трябва да бъдат по-високи. Трябва да бъдат, но стига да ги повишат. Трябва да бъдат по-високи. То тук полагат истински труд. Аз стоям сега на лекар, който е много добър, който много обръща внимание, много пита, нали, за болестта, така. И съм доволна от лекарите, където отида. Какви мерки трябва да се вземат, за да се обезопаси преминаването на русенци през ЖП линията? Може би да се направи място за пресичане или... Може би някакъв надлез да се направи, защото друго... Ако се направи както там на високите блокови направиха, пак няма да е безопасно. Мен лично преди няколко месеца ще виждаме бусни лак. Просто имах късмет, че се наведох да си вържа обувката и го видях как минава. И от как се случи трагедията с това детенци, започнаха много усилено да свирят още отдалече. Просто трябва да се внимава много. Наистина това, което се е случило с детето, е трагедия. Но понякога няма откъде просто друга да минем в случая. Определено тук минават страшно много ученици всеки дневно и просто трябва да се вземат някакви мерки, за да не се повтори този случай. По принцип аз си хващам влака от тук и наистина се чува от доста далеко сирената на влака, така че според мен може да се направят някакви проблеми, но не са много наложителни. Според мен трябва да се окуси всичко и да се обезлеси, че да има видимост от влака, ако идва.